Добър ден, здравейте и добре дошли с епизод номер 4 от теоретичното обучение за придобиване на правоспособност за управление на лек автомобил от категория Б. Самата тема – правоспособност на водачите. От дългия си опит като преподавател смея да твърдя, че това е една от най-трудните теми за разбиране от почти всички кандидат-водачи. Надявам се да успея да ви представя нещата така, че да успеете да ги разберете, да хванете някаква логика и ако е така, надявам се да ударите по един палец нагоре, да се абонирате за канала и да цъкнете на камбанката, за да видите и следващият епизод. Ако вие сте се намерили някой по-лесен и удачен вариант за учене, ще се надявам да го споделите с нас отдолу в коментарите. Предлагам ви да започвам. Първата категория, която ще разгледаме, това е категория АМ, тя е за управление на мотопед. От предишното видео научихме, че мотопедът е с работен обем на двигателя до 50 кубически сантиметра и конструктивна максимална скорост до 45 км в час. Единственото изискване към кандидатите за тази категория е те да имат навършени 16 години. Сама по себе си, това е според мен лично най-безмислената категория, която може да съществува. Защо? Защото на пазара е много трудно да се намери точно такова превозно средство, което да отговаря на изискванията да бъде мотопед. Категорията, която за мен, ако тепърва има някой, който е на 16 и иска да се запише на шофьорски курс за АМ, по-разумният вариант е следващата категория, а именно А1. Тя вече е за управление на мотоциклети, където работният обем на двигателя не надвишава 125 кубически сантиметра, максималната мощност не превишава 11 кВт, което обърнато в конски сили прави приблизително 17,5. И отношение мощност тегло, което не превишава 0,1 кВт за килограм. Това е доста по-мощно, айде чак доста не, но е малко по-мощно отколкото мотопеда и вече доста по-лесно може да се намери на пазара на превозните средства. Вижте изискването към кандидатите, отново навършени 16 години. Вижте бонуса към категория А1, това е категория АМ, т.е. записвате се на шофьорски курс за категория А1, явявате се на изпити, получавате оценка да, отивате в КАТ да се вземете книжката, там освен категория А1 ще фигурира и категория АМ. Това, че имате по-високата категория, не означава, че задължително трябва всеки път да карате такова превозно средство. Карайте се мотопеда, ще го имате като правоспособност, просто ако ви се наложи, ще има вариант да карате и една идея по-мощен мотоциклет, отколкото е мотопеда. Другото, което ви дава като право да управлявате категория А1 е триколесно моторно превозно средство, т.е. мотоциклет с три гуми, която мощност не превишава 15 кВт. Сега ще кажете леле колко много цифри. Хванете се за цифричката А1, 125, 11 кВт, 0,1 кВт за килограм. Т.е. в А1 имаме прекалено много единици. Трик, с който да ги запомним. Категория А2 е за управление на малко по-мощни мотоциклети, а именно мощността не трябва да превишава 35 кВт, отношението мощност тегло не трябва да превишава 0,2 кВт за килограм, като отвоената реална мощност не е по-голяма от нетната мощност на двигателя. Понеже вече ще караме малко по-мощни мотоциклети, трябва да сме малко по-отговорни, затова изискването е навършени 18 години. Когато се запишете директно на шофьорски курс за категория А2, получавате и категория АМ, и категория А1. Ако не искате да се чудите какъв мотоциклет, колко мощен, колко кубика, колко киловата, какви отношения, тогава говорим за категория А. Тя ви дава право да управлявате абсолютно всякакви мотоциклети и мотопеди. Изискванията към кандидатите можем да ги разделим на три. Вариант номер 1, не сме имали никаква шофьорска книжка, свързана с управлението на мотоциклети. Искат навършени 24 години. Вариант номер 2,
Изкарали сме категория А2 някога. Искат не по-малко от 2 години стаж от тази категория и навършени 22 години и ви дават автоматично категория А. Трябва да отговаряте и на двете условия. Тоест, не може на 18 да изкараме А2, всъщност може да я изкараме, но от двете години стаж ставаме на 20, не покриваме ето това условие. Или караме А2 на 21, ставаме на 22, имаме само една година стаж, пак няма да можете да управлявате мотоциклетите от категория А. Много казвам, двете изисквания, 22 години и 2 години стаж от А2, трябва да бъдат изпълнени. Ако се върнем на категория А1, тя не даваше право да управляваме и триколесни моторни превозни средства с мощност до 15 кВт. Ако искате да карате такива превозни средства с мощност над 15 кВт, вече категорията е А, изискването 21 години. Логично, ако се запишем директно на шофьорски курс за категория А, можем да управляваме и всички останали мотоциклети. Следващата категория, която ще разгледаме, е категория B1. Тя е за управление на 4 колесни превозни средства, която маса без товар не надвишава 400 кг, когато се касае за такова превозно средство, което е предназначено за превоз на пътници. Ако това превозно средство е предназначено за превоз на товари, то тогава дигаме масата до 550 кг. Ако говорим за електрически автомобил, масата на акумулаторната батерия не влиза в тези килограми, а мощността на двигателя не трябва да превишава 15 кВт. Изискванията към кандидатите за категория B1 навършени 17 години, при оценка данни и изпита получаваме категория AM като бонус. Категория B е за управление на леки автомобили. Леки бяха тези автомобили, които имат не повече от 8 места за сядане без мястото на водача и чиято допустима максимална маса не надвишава 3,5 тона. Нямате никакъв проблем към това превозно средство да закачате ремарке с маса до 750 кг. Има един вариант, в който можете да закачите и по-тежко ремарке. В този случай масата на състава не трябва да превишава 4250 кг, като в ремаркето с товар трябва да бъде по-леко, отколкото автомобилът без товар. Или да дадем пример, имаме автомобил, който без товар тежи 1,5 тона. Нямате никакъв проблем да теглите ремарке, което с товар тежи 1 тон. Като ги съберем, става 2,5 тона, влизаме в тези 4250 кг. Нищо, че ремаркето е по-тежко от 750, нямате проблем, можете да го теглите. Когато се запишете на шофьорски курс за категория B и получите оценка данни и изпитите, получавате още в шофьорската си книжка категория B1 и категория AM за управление на мотопед. Едно кратко обобщение на категориите, които научихме. А1, А2, А и трите са за управление на мотоциклети. B1 и B са за управление на леки автомобили. С други думи, буквата като буква означава едно и също. Буквата А означава мотоциклет. Буква Б означава лек автомобил. След малко ще видим буква С означава товарен, буква Д означава автобус, така нататък. Появили се цифра след тази буква, трябва да въведем някакво ограничение на превозното средство от съответната категория. Па едно, ограничението беше 125 кубика, 11 кВт, отношение мощност тегло 0,1 кВт за килограм. В А2 дигнахме ограничението 0,2 кВт за килограм и 35 кВт. Махнахме цифрата след буквата А, махнахме ограничението. При B и B1 беше по същия начин. В B1 ги ограничихме до 400 или до 550 кг и мощност до 15 кВт. Махнахме цифрата, махнахме ограничението, можем да караме всякакви леки автомобили. Това е принцип, важащ за абсолютно всички категории.
Следващата категория, която искам да разгледаме самостоятелно, е категория Е. Буквичката Е сама по себе си означава ремарке над 750 кг. И в зависимост какво е, каква е буквата отпред, е превозното средство от тази категория с такова по-голямо ремарке. Категория БЕ е теглящо превозно средство от категория Б и ремарке с допустима максимална маса над 750 кг. Ограничаваме ремаркето до 3,5 тона в категория БЕ. За да се запишете на шофьорски курс за тази категория, преди това трябва да сте изкарали категория Б. При оценка да на изпита, шофьорската книжка няма да се появи допълнителна категория, различна от тези, които сме имали, а ние сме имали Б, Б1 и АМ. Следващата категория е С1. Казахме, С означава товарен автомобил, появи се цифра, трябва да ограничим товарният автомобил. В предишната тема научихме, че тези, тези автомобили започват от 3,5 тона нагоре и мястото, където реално можем да ги ограничим, е в масата. До 7,5 тона. Нямате проблем към това превозно средство да закачате малко ремарке до 750 кг. Тук вече идеята е с масата на състава товарен автомобил и малкото ремарке да не надвишат 7500 кг. За да се запишете на шофьорски курс за категория С1, преди това трябва да сте изкарали категория Б. Явяваме се на изпит за С1, получаваме оценка да, подаваме се документите за книжка в КАТ и когато се вземем книжката, вътре ще фигурира още една категория. Т колесен трактор. Тоест, категория С1 ви дава като бонус категория Т за управление на колесни трактори. Категория С1 е, по това, което ви казах преди малко, теглящо превозно средство малък товарен автомобил от категория С1 и ремарке над 750 кг. Тук имаме ограничение, масата на състава не трябва да надвишава 12 тона. За да се запишете на шофьорски курс за тази категория, ви трябва една година стаж от категория С1. Искам да обърна внимание. Категория С1 ви дава право да управлявате и лек автомобил с малко по-тежки ремаркета. Какво имам предвид? Чисто хипотетично имаме лек автомобил, който тежи 3450 кг, който лек автомобил е достатъчно мощен, за да изтегли ремарке, което да тежи 5 тона. На въпроса как, с каква правоспособност ще го направим, отговорът е категория С1Е. Тази категория ви дава право към лекият автомобил от категория Б да закачате и по-тежки ремаркета от 3,5 тона и пак масата на състава не трябва да надвишава 12 тона. Категория С. Махнахме индекса за управление на всякакви товарни автомобили. Нямате проблем към категория С да закачате малки ремаркета до 750 кг. Тук изискването към кандидатите е да имат навършени 21 години. Ако директно се запишете за категория С от категория Б, т.е. прескочите С1, в шофьорската книжка, след като си вземете изпита за С, ще фигурира освен категория С, ще фигурира и С1, и Т колесен трактор, Б, Б1 и АМ, так вече сме ги имали. Категория С е голям товарен автомобил с голямо ремарке над 750 кг. Изискванията към водачите – една година стаж от категория С. Категория D1 е за автобуси. И понеже имаме индекс, трябва да ограничим автобуса. Те почваха от 9 места нагоре, ограничаваме ги на 16 и ограничаваме в дължината не повече от 8 метра. Нямате проблем към
това малко автобусче да закачате малко ремарке до 750 кг. Изискванията към водачите, преди това да са имали категория Т и стаж не по-малко от една година от тази категория и навършени 21 години, щом сме имали Т, значи сме ги навършили. Категория D1E е за малък автобус с голямо ремарке над 750 кг. Изискването към кандидатите преди това да са изкарали категория D1. Категория D без индекс е за управление на всякакви автобуси. От 9 места нагоре, колкото искате. 10, 20, едноетажни, двоетажни автобуси, тази категория ви дава право да ги управлявате. Нямате проблем към този голям автобус да закачате малко ремарке до 750 кг. Понеже караме автобус, возим хора, трябва да сме по-отговорни. Изискването навършени 24 години и или 2 години стаж от категория C, или 1 година стаж от категория D1. Категория DE е голям автобус с голямо ремарке. Изискването към кандидатите преди това да са изкарали категория D. Категория T се дели на две. Едната, ТКТ за управление на колесни трактори, там изискването към кандидатите е навършено 18 години. Другото е ТТМ за управление на трамвайна мотриса, изискването към кандидатите 21 години. И двете ви дават като бонус категория АМ. Тоест, имате ли книжка, можете да карате и превозните средства от АМ, можем да караме мотопедите. Тролейбуси. Когато си говорихме в предишната тема за тролейбусите, казахме, че те са малко по-специфичен вид автобус. И понеже са по-специфичен вид автобус, за да мога да карам тролейбус, преди това трябва да съм се научил да карам автобус. Имам категория D. След това записваме се на шофьорски курс за тролейбус, преминаваме се обучението по наредбата и се явяваме на изпит. Вътре в шофьорската книжка, след категория D, в скоби ще ви сложат съответният национален код, който означава, че можете да карате и тролейбуси. Самоходните машини бяха електрокари, мотокари, всякакви видове селскостопански и строителни машини. За да придвижвате такава машина по пътищата, уточнявам, по пътищата, ви трябва шофьорска книжка. Без значение от категорията. Защо? Защото трябва да познаваме правилата за движение по пътищата, а тях ще ги научим с най-малката категория АМ. И ще ни трябва документ за управление на съответната самоходна машина. Тоест, ако ще карам мотокар, ще ми трябва свидетелство за правоспособност за работа с електро и мотокар. Ако ще карам багерче, ще ми трябва свидетелство за пътностроителни машини. Ако ще карам кран, ще ми трябва свидетелство за правоспособност за работа с кранове. И така нататък, и така нататък. Тоест, документ за работа с съответната машина и шофьорска книжка. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако е така, палец нагоре. Ако не, имай палец надолу. Ще се радваме да споделите отдолу в коментарите, ако вие сте се намерили по-лесен начин за научаване на тези категории. Не забравяйте да се абонирате към банката, за да получите известие за следващия епизод. Благодаря ви, че бяхте с нас!